Напоследък странни мисли летят в консервите. Една луда ми разказа за мравка, която я дърпа за нервите. Имам обхват на телефона, но го губя в сърцето. Всеки депат на микрофона свършва на пияно в мазето. Тайни общества следят Батман и Робин. Дали тайно пушат лула с Грин Гоблин? В работно време не се създава конституцията. Колко много луди продължават еволюцията. В устата си усещам странен послевкус. Въртя върху геврека ритъм и блуз. Приятели, аз все още съм човека, чакащ автобус. В квартала до една пътека, до един брус.